Здравейте, аз съм Дидо от PC Mania, а това е Playbox. На когото и да е хрумнала идеята за игра, която представя война между растения и зомбита, вече е много богат човек. След превърналата се в култова първа част от 2009 година, миналото лято видяхме продължение за мобилни устройства, а сега и чудото наречено Garden Warfare, което е обекта на настоящото мини-ревю. Играта представлява отборен шутър от трето лице, а геймплеят прави тежки заемки от Team Fortress 2 и оригиналната Plants vs. Zombies. С тази забележка в никакъв случай не искам да кажа, че Garden Warfare е лоша игра. Напротив, заглавието е страхотно, шарено и оригинално по-своему. В 3 от 4 основни режима на игра имате избор между едно от 4 познати и емблематични за поредицата растения или зомбита, с което да се изправите срещу противника и да го размажете. Да, точно така, убийствата в тази игра се наричат размазвания. Всеки от персонажите вдига нива на опит с изпълняването на определени задачки. С всяко ниво отключвате по едно ново умение за съответния. По време на играта печелите монетки, с които можете да си купувате аксесуари за персонализиране на вашия любимец, както и допълнителни движения, оръжия и разновидности на персонажите. Другата добра новина е, че микротранзакциите, с които EA са известни, са сведени почти до нула. Ама какво правите още тук? Взимайте играта и влизайте в мелето. А ако ви трябва саундтрак, останете с най-добрата българска музика само по Box TV. Powered by PC Mania.